ще направя ново видео заради мене. Защото бягах и аз без исках си такова в ръката на екрана. От качалки мазгите. И знам къде да сложа тоста. Дино! О, мама. Спрах. Няма да падне човек. Не, просто нямаше как да го държа. Ама да, знам, че няма да падне, ама то не си има перфектно. Не си има перфектно, брат. Не си има върху нас. Да, бе, как си има срещу нас? Си има. Дай да се родим. Сам. Този дете помня. Ай. Ама. Сега ще оставя телефона. Айде, ми са. После правим други яки неща. Да. В момента ще ни гледате краката и си ни чувате. И дойде такова. Няма, ще ходиш бос. Ела. Купили на Ганчева къщата. Зад нас на камерите. Окей. Чакай, къщата? Началото Всичко е в сейф. Не, пуснаха долу махната където. Ганчева долу. Малко при похвалите, такова ли га изискала яйцо и... Те е блока! Тук за блока разпакова. Ама сега и къщата продава. Няма никакъв ремонт. Мога да ги продадат начина, кой да не. Купили се, знаеш кой? Мисля, мандата си на Моня Слави. Нечка. Не знам. Деца води с късна орешкия брат. Да. Две момченца. Не, браща го там. Сестра е. Виж ми колата. Не. Айде, те са не, виж ми колата. Как има кой да й даде да ти каже? Не са трябва, на селен долу. Къде стяха? Не! Казах не! Ай, ще си ходим, ай. Той заради лаперки отива при нас. Ще си ходим, ай. Гери, айде, Аз па нямам стек да го почерпа. ай, че брат, не слушай. Аз искам да им кажа на тази. Само една бутилка. Ако има един стек с двата. Аз искам да си ходим. Айде, мама, айде, той се говорим да минем с банята, айде. Минем двете. Майка ти вика. Ой, Майка ти. Да. Викам. Дай го възприем. О, Майка. направо не мога. Спати се без такова и си изподяна и се... Всичко оправи. Нямам търпение за утре. За какво бе? Взимайте. Айде. Дайте най-бързо. Добре. Аре. Айде. Приятелички. Знам дали
ще кара на този влог или на Дидо майка му го вика долу да бъде. Ние си имаме 5 минути. 5 минути. Да, 5 минути. И да знаеш, това да изключиш. Да. Абе аз имам интернет, бе, имам интернет. Еми това беше от нас видеото, от нас приятели. Еми, чао. Чао.